До година за празника антимовото крило, което трябва да се реконструира из основи, ще бъде направено. Знаете, като кажем нещо, то утре ще стане. От една-две години се грижим за не само този манастир, за всички църкви и манастири в България. Знаете, и патриарха му го попитате, стотици са направените. Даже сега на 10 септември се разбрахме с патриарха и руския посланник, понеже той беше тук. В Русе, църквата, където бяха взривили комунистите едно време, да направят пантеон, сега изградихме наново и на 10 септември патриарх ще дойде с владиката на Русия да я освети, както е канона.